изключителен. Мацки после там. Сега искам да ви представя един изключителен певец. Той се казва Сашо и е фронтмена на група Турбо. Ще направим един дует. Искам всички да се хванем за ръце, защото празнуваме една голяма промяна в нашия град. Много съм щастлива, тъй като съм пътувала навсякъде по света. Метрото е визитната картичка на нашата столица. Нека сме горди, че сме в България. Нека се прибираме в България, защото аз се върнах в България и оставам в България и съм много щастлива от този факт. Нека се наслаждаваме на младите си хора, нека да ги подкрепяме, най-важното, което е, за да не отиват в чужбина. И нека се хванем за ръце и да празнуваме нашето метро. Можем ли да го направим? Можем ли да го направим? Айде да видя тук всички хванати за ръце. Точно така. When I'm there, twisting in your hand. Do you know how you feel when I'm gone and you're with her, thinking of me instead? Don't make this a sad song, because we could be inside, just you and I, and the bottle we take to our bedroom, and we Еди Кацарова, дами и господа! Наско на китарата, Теро на барабаните и Сашо! Благодаря ви от все сърце! Обичам ви! Благодаря ви! А сега искам да ви попитам, готова ли сте за